Няма как да станем богата държава, ако поддържаме работната ръка евтина. Няма нито една държава, която с евтина работна ръка да е забогатяла. Начинът да станем развита държава, да настигнем средноевропейското ниво е чрез инвестиции, които да позволят на нашите работници да защитят по-висока производителност, да защитят по-високи заплати. Това се вижда и в общата макрорамка, която е заложена. Очакваме ръст на доходите от 11%, което е повече от два пъти по-бързо от инфлацията. Поне на този етап се очертава, че бюджета ще бъде прият преди края на годината. Това, което е реалистично обаче и трябва да бъде направено, е да се предвиди ясен тренд за намаляване на бюджетния дефицит в рамките на 3-годишната бюджетна прогноза. Актуализацията на размера на месечните помощи за отглеждане на дете с трайно увреждане до 18 години и съответно не по-късно от 20 е една дълго очаквана стъпка наистина в семействата на деца с увреждания. Става въпрос за възвеждането на механизъм за автоматично актуализиране на тези средства, тъй като на практика те трябва да бъдат актуализирани автоматично и това, ако не се случва, не дава нито гъвкавост при инфлация, нито възможности да бъдат съобразени с актуалностите на днешния ден и на утрешния ден.